Как точно се определя професионалната стойност? Казахме вече за сложността на задачата. Това е първият фактор, който определя стойността. Факторите са много. Ще се спрем на няколко от тях. Сложността на задачата. Ето точно това иска работодателят от нас, когато ни наема, за да му решим определена задача. Той иска задачата му да бъде решена бързо, точно и ясно. Защото от математиката знаем, че всяка една задача има безброй решения, но най-доброто решение е най-простото решение и най-бързото. Заради това сложността на задачата и това как ние изпълняваме задачата, какви резултати успяваме да донесем, за какво време и с каква точност определят нашата стойност по отношение на работодателя. Следващия фактор, който определя професионалната стойност, е един изключително пазарен фактор и това е търсенето и предлагането. Както знаете, когато има търсене и много предлагане, какви са цените на пазара? Така. А когато има много търсене и никакво предлагане, какви са цените? Същото това е валидно и за пазара на труда, за пазара на нашите знания и умения, с които ние даваме стойност на работодателя и на клиентите си. Следващият фактор, на който ще се спрем, е релевантността. Нашият работодател или нашият клиент иска да си купи от нас само тези умения, които му трябват. Нашата стойност се определя на база на релевантността на знанията, уменията и опита, съответно стойността, която ние носим на нашия работодател, от която той има нужда. Всички останали знания, умения няма значение. Може да имаме, да знаем всичко на света, но ако нашия работодател или клиент няма нужда от това, той няма да ни плати за него. И последният фактор, на който ще се спрем, е също известен на всички. Това е бюджетният фактор. Работодатели и клиенти могат да имат много голямо желание да използват повече от нашите умения, обаче да нямат възможност да си го позволят. Аз може да съм супер добър програмист, да разбирам от много програмни езици, да мога да правя чудеса. Моят работодател много да му трябва всичкото това, обаче ако моят работодател е малка, току-що прохождаща фирма, той просто няма да има възможност да си ме позволи и съответно аз ще трябва или да се задоволя с една заплата, която той може да си позволи да ми плаща, или да започна да се оглеждам някъде другаде, някой по-платежоспособен работодател, който ще може да отговори по-добре на стойността, която мога аз да му предложа.